Добър вечер на 20 ноември. Вие сте с вечерния бюлетин на Панаюрска информационна агенция. Нека да видим основните акценти от деня на кратко. За втори път през тази година в многопрофилна болница за активно лечение Унихоспитал в Панаюр ще се проведе акция за кръводаряване от 9 до 12.30 часа днес в болницата с съдействието на районния център по трансфузионна хематология в Пловдив. Доброволците имаха възможност да помогнат нечий живот да бъде спасен. В акцията се включиха и служители на МБАЛ Унихоспитал. Във връзка с Европейската седмица за изследване за ХИВ и хепатит и по повод 1 декември, Световен ден за борба с СПИН, Районната здравна инспекция в Пазарджик обявява периода от 22 ноември до 1 декември за седмица за безплатно и анонимно изследване. Какви са инициативите в рамките на тази седмица, ще научите от публикацията в сайта. 276 200 пенсионери ще получат добавка към пенсиите си за месец декември, съобщиха от Министерския съвет. Допълнителната сума към пенсията е в размер на 40 лева и ще се изплаща на пенсионерите, на които пенсията или сборът от пенсиите заедно с добавките и компенсациите към тях за месец декември е в размер до 363 лева. При определяне на цената на задължителната застраховка гражданска отговорност на автомобилистите ще се взема предвид дали за дадения автомобил има влезли в сила наказателни постановления или фишове. Втория фактор е дали водачът има влезли в сила присъди за извършени престъпления. Пиесата «Жан и Беатрис» на канадската авторка Карол Фрешет е новото заглавие в афиша на театър Дом паметник Панаюрище. Постановката ще гостува на нашата сцена на 9 декември от 19 часа. Победа с 4 на 1 записа днес тимът на Оборище срещу Марек Дупница и продължава напред в турнира за купата на аматьорската футболна лига. Головете за войводите вкараха Кристиян Димитров, Георги Нетов, Иван Мишев и Красимир Реджов. Това беше по-важното от 20 ноември, уважаеми дами и господа. Екипът на Панаюрска информационна агенция се разделя с вас с пожеланието за спокойна вечер.